Близо 1000 години бяха минали след Христа. Източната Римска империя, която на времето се простираше по бреговете на Средиземното море, върху всички земи от Гибралтар до Ефрат, и която сетне беше отстъпила голяма част от владенията си в Африка, Европа и Азия, сега беше отново силна и бранеше земите си решително. В ония объркани и кървави дни, подир войните на великия цар Симеон, между България и Византия настъпи мир. И тоя мир продължи близо 40 години, но беше нарушен от византийския император Никифор Фока. Той се беше разгневил на Петър I, българския цар, задето не спрял унгарците в повода им към земите на империята. И за да му отмъсти, беше проводил 108 000 златни монети на княз Светослав Киевски, та да нападне българите. И така, в следващата година няколко десетки хиляди руси, предвождани от Светослав, стигнаха на лодки до мястото, дето Истъра се влива в Евксинския понт и завзеха много градове от двете страни на реката. А в Константинопол никак се не зарадваха, че Светослав иска да остане по тия земи. В това време там Никифор Фока беше свален с преврат и на трона му в новия Рим седна Йоан I Цимисхий. Той беше се опитал да уговори киевския княз да се изтегли от България, но не сполучи. Светослав удари Филипопол и изби много от хората на този град. Тогава императорът тръгна срещу русите и българите, премина проходите на Хем и завзе Великия Преслав. Беше излъгал българите, че е дошъл да ги освободи от русите. Те му повярвали и отишли на негова страна. Още в същия месец Цимисхий победи Светослав и го принуди да се затвори в крепостта Дръстър. В този град светителстваше патриарх Дамян, но император Цимисхий го ни сведе. 3 месеца обсаждаше Цимисхий Дръстъра по суша и вода, докато накара княза на русите да сключи мир. Но, както вече рекох, не стори той, що беше обещал на българите от източните земи, а сложи свои управители в Тракия, източна Мизия и отвъд Истъра, и обяви българското царство и патриаршия за унищожени. А царят Борис II взе в плен и отведе го в Константинопол и развенча го там пред всички. В плен взе и Роман, брата на царя, и така завзе цялата източна част на българското царство. И стана това в година от затворението 6479. И бяха вече само западните български земи свободни. Тези земи бяха все още под властта на комитополите. Комитополи, това по-гръцки ще рече синове на комит. А комитът беше Никола, един от най-силните по българските земи. Болярин, управител на цялата област Средец, и мой баща. Майка ми Репсимия беше арменка. Те родиха 4 синове – Давид, Моисей, Аарон и мен, Самуил. Един по един към комитополите бяха захванали да се приобщават някои български боляри. От Дръстър беше отишъл и българският патриарх. И така царството на българите и българската църква се бяха събрали само върху земите в западната част на българското царство. А самият цар Борис II, както вече рекох, беше пленник в Константинопол. Така 4 синове на средецкия комит Никола поеха управлението на свободните български земи. Всеки от тях си имаше свое седалище и отговаряше за своята част от границата с ромеите. 5 подир завземането на източното българско царство, Йоан Цимисхий, императорът на ромеите, умря. И настана смут в империята. И наченаха се вътрешни борби. В тези мътни времена небето прибра и 3 ми братя. Дано Бог се смили над душите им. Но
Мойсей беше убит, докато обсаждаше Сяр. Давид загина от ръката на скитници власи, недалеч от Преспа. Арон. Нали ви рекох за царя на българите Борис II и брат му Роман? Дето бяха взети в плен и откарани в Константинопол, когато ромеите взеха Велики Преслав. Да, 6 години по-сетне, двамата бяха успели да избягат и тръгнали за България. Но на границата царят Борис паднал убит от един глух български граничар, който се полъгал по византийските му дрехи и го помислил за враг. А Роман успял да каже кой е и какъв е, та никой нищо му не сторил. Тогас го завели при Самуила в Бдин. Той Роман сега беше единственият пряк наследник на българския цар Петър. Та Самуил и брат му Арон го провъзгласиха за владетел на България. Сам новият цар се предаде на църковни дела, а остави управлението на държавата в ръцете на Самуила. И тогас този воинствен човек, Самуил, който никога не знаеше какво е той покой, нападна не само Тракия и Македония и околностите на Солун, но и Тесалия и Елада, като превзе много крепости, най-главната от които беше Лариса. Оттам той взе мощите на свети Ахила, някогашния епископ Лариски, и ги положи в Преспа, дето бяха и царските му дворци. А по онова време Василий II, новият император, вече беше успял да хване юздите на империята и ги държеше здраво. И разгневи се той Василий и събра 30 000 души войска и тръгна от Адрианопол през Филипопол към българската крепост Средец, където управляваше Арон, брата Самуилов. Тая вест завари Самуила в Тесалия, но като разбра тръгна веднага. В това време Василий мина през прохода Траянови врата, стигна до Средец и го обсъди. Но Средец се оказа мъчен за превземане. Българите не само, че не даваха крепостта, но дори сполучиха на няколко пъти да излязат и да подпалят обсадните машини на ромеите, които те неразумно бяха оставили близо до стените. След седмица ромейските съгледвачи донесоха, че друга българска войска се задава от юг. Пристигаше Самуил. Войската на ромеите беше изтощена и без провизии, а надеждите й за победа вече бяха угаснали. След 20 дни обсада, една нощ Василевсът събра всичко и пое обратно, към Филипопол, пак през Траянови врата. Тогава Самуил обиколи през планините и се изнесе бързо към Щипонското поле, за да го изпревари. И когато ромейската войска пристигна при прохода, Самуил вече беше там. А в гръб на ромеите пристигнаха Роман, царят, и Арон, Самуиловият брат. Беше 17-я ден на месец август, в годината от сътворението 6494. И казвам ви, никой пълководец не иска да види това, което в този ден видя Василий II. Императорът на ромеите, Василевсът на източната Римска империя. Разбихме цялата му войска. Такъв позор византийците не бяха виждали от срещата си с Великия Крум в прохода Верегава. Арменската гвардия на Василий беше успяла да го измъкне по чудо по една незавардена пътека към непроходимите планини. Византийците загубили почти цялата си конница и обоза. Безславно се върнаха в ромейските предели. Българите бяха успели да вземат дори царската палатка с съкровището и дрехите на императора. За тези събития един византийски поет сетне написа така: «Истърът грабна венеца на Рим. Българските стрели са по-силни от византийските копия». И така беше. Но не мина някоя и друга година и византийцът започна пак да хитрува и да плете мрежи. И този път беше оплел Арон, брата на Самуил. И Арон се поблазнил от обещанията на Оногова и започнал да си прави сметки как с помощта на византиеца ще вземе властта и сам ще управлява българското царство. Само че Самуил
беше разбрал за тия планове. Спомних си тогава светия княз Борис Михаил. И спомних си за греха, който беше сложил на сърцето си с уния 52 буилски рода. И че го беше направил заради България. Беше 14-я ден на юни, в годината 6495-та. На мястото, наречено Разметаница, сторих онова, което сметнах, че трябва да сторя. Прости, Господи, на твой грешен раб Самуил. Прости и упокой душата на брат ми Арон, и душата на жена му, и на целия му род. Прости. За България го сторих. Сина му Иван Владислав пощадих. За него се застъпи моят син Гаврил Радомир. Начело на държавата останаха Самуил и Роман. Византия цялата се тресеше от вътрешни раздори и бунтове. И тогава българите завзеха цялата Солунска област. На изток си върнаха старите столици Плиска и Велики Преслав. И България се простряна широко между Адриатика и Евксинския понт. Но столицата си оставиха на юг, не преместиха управлението в някой от старите престолни градове. Тия крепости бяха много съсипани от руските и византийските нашествия. По същото време размириците вътре в империята поутихнаха. Василевсът поднови ударите срещу българите и в една от битките плени Роман, царя им, и го хвърли в затвора в Константинопол. И цялото управление на България остана в ръцете на Самуил. Беше година 6501. Комитополът по това време беше в Преспа. Бил заръчал там гробница за майка си, баща си и брат си Давид. В името на Отца и Сина и Светия Дух, аз, Самуил, раб Божий, полагам помен на баща си и майка си и брата си на този кръст. Това са имената на покойните. Раб Божий Никола, Рипсимия и Давид. Написа се в годината от сътворението на света 6501. В началото на 6505 Самуил настъпи към Солун. А през есента на същата година навлезе дълбоко в Тесалия, мина през отбраната на Термопилите и влезе в Атика, а оттам през Коринт тръгна към Пелопонес. Подире му Василий II беше проводил Никифор Уран. Този Никифор командваше византийските войски на целия полуостров. Та българинът трябваше да тръгне обратно към земите си, за да ги защити. И срещна се той с войската на Никифор Уран при река Сперхей. Реката беше придошла, водите и бяха твърде високи. И дълго двете армии се гледаха от двата бряга. И никой не можеше да мине. А ромеите бяха открили брод, който беше неизвестен за българите. И една нощ преминаха реката през него, нападнаха и избиха цялата българска войска, докато спи. Самият Самуил и синът му Гаврил Радомир бяха получили тежки рани. Те, престорени на мъртви, се скрили между труповете и на другия ден тръгнали обратно за България. Така трагично беше свършила за българите битката при Сперхей. На следващата година се разчу, че Роман, плененият цар на българите, е умрял в Константинопол. И комитополът Самуил се провъзгласи за самодържавен цар на всички българи. Беше година от сътворението 6505-та. Скоро за ромеите стана ясно, че българите ще гледат да си върнат всичко, което имаха преди. И на тези намерения Византия отговори с нов поход на Никифор Уран, който влезе до сърцето на България и опустошаваше всичко по пътя си. И продължи да го прави цели 3 месеца. Аз в това време бях по бреговете на Адриатика и там водех битки за запазване на западните земи. Между византийците и сърбите, прочие, вече бяха почнали тайни преговори за съюз. А това никак не ми харесваше. Та на Самуила се наложи да подчини Дукля и Сърбия и стигна до Задар, а подир това през Босна и Рашка се върна в България.
но във времето, в което той се занимаваше с западните си земи, византийцът не спираше да гледа към източните му. И навлезе Василий през Филипопол и стигна до Сърдикийското поле. А двама негови пълководци, Теодоракан и Никифор Ксифий, преминаха Хем и завладяха Великия Преслав, Плиска и Дръстър. На следната година Василий тръгна към Солун, през пролетта пък стигна чак до Бдин, а за обсадата му докара и флота си. 8 месеца се държа Бдин, а ромеите използваха даже гръцки огън срещу защитниците на крепостта. За да откажа Василия от тая обсада, влязох в земите на империята и стигнах до Адрианопол, но он се досети за плана ми и остана при Бдин и го превзе. А навръщане към Константинопол опустоши и разруши всички български крепости по пътя си. Не успя да превземе само Перник. Неговия защитник, Кракра, беше мъж, отличен във военното дело. Императорът престоя там немалко време и в обсадата изгуби немалко войска. Но като разбра, че крепостта не се поддава на обсада и че Кракра не отстъпва нито на ласкателства, нито на други обещания и предложения, Василий се върна в Филипопол, а оттам тръгна обратно за Константинопол. Но не спря всяка година да влиза в България и да опустошава и разорява всичко по пътя си. Оставаше в страната дълги месеци и разоряваше големи части от нея. А земята на българите се беше доста смалила. Беше останала едва наполовина. Самуил нанасеше удари, но в голяма битка не искаше да влиза. През това време строеше прегради и укрепваше подстъпите към вътрешността на страната. Така направи една дема, която беше преграда от дървета, земя и камъни, из която искаше да защити ключката клисура на Беласица. Беше годината 6522. В началото на лятото Василий нападна клисурата, за да стигне до Струмица. Но не можа да си пробие път и да премине. И когато вече беше изгубил всяка надежда, един от пълководците му, Никифор Ксифий, беше успял да мине с войска по високото било на Беласица и ни удари в гръб. Самуил беше спасен от сина си Гаврил Радомир, който успя да го изведе към Прилеп и оттам към Преспа. Но в тоя ден в ръцете на ромеите попаднаха близо 15 000 български войници. По-сетне пък, при Струмица, Гаврил Радомир беше убил солунският дук Теофилакт Вотаният. А този пък Теофилакт, казват, бил много близък на сърцето на Василия. Та Василий се беше много разгневил от тая загуба и поиска да избие до един всичките пленени българи. Ала в християнските държави никой не убиваше пленените войници. Така правеха и българите, и ромеите, връщаха пленниците живи на владетеля им. И Василевсът не уби пленените българи. Той нареди да им избудат очите. На всеки 100 беше оставил по един с едно око да води останалите и да ги върне на царя им. А царят, както рекох по-горе, беше в Преспа. Безкрайната редица слепци приличаше на дълга незряща змия. Спъваха се, хващаха се един за друг, падаха. Другите ги изправяха и им помагаха да продължат. Мръсни, кървави, слепи и унижени. А той, Самуил, като видя да идват в редици с еднакъв брой хора, не можа да издържи това страдание храбро и спокойно, а му призля, причерня и той падна на земята. Присъстващите, които се мъчеха да възвърнат дишането му с вода и благовония, успяха малко да го свестят, а той, като дойде на себе си, поиска да пие студена вода. Но като понечи да пие вода, получи сърдечен удар. Милостивият Бог сложи край на мъките му подир 2 дни.
беше шестият ден на октомври, в годината от сътворението на света, 6523-та. Погребаха го на острова Свети Ахил, дето имаше летен дворец и беше построил храм на Господа. Положиха го в каменен гроб до една от стените на храма, покрит с плащаница от коприна с златни нишки. Страданието, което съдбата стовари върху тоя български цар, не беше давано на никой друг владетел по света. Василия нарекоха българоубиец. Славословие ли беше това или укор, не знам, но и ромеите, и българите, и всички, които научиха за ослепяването, бяха изтръпнали от тая жестокост. Подир Самуила на българския престол седна синът му, Гаврил Радомир. Но не царува дълго, до лятото на следващата година. Падна убит край крепостта Петриск от ръката на братовчет си Йоан Владислав, който се провъзгласи за цар подир него. А той, Гаврил, на времето беше спасил живота на Йоана, когато Самуил погуби цялото му семейство. Йоан стана последният цар от първата държава на българите. И царува той около 3 години и умря. От него остана тоя надпис. Беше заръчал да го изпишат в камък, когато обнови битолската крепост. През лето 6523 от сътворението на света обнови се тази крепост, зидана и правена от Йоан, самодържец български, с помощта и с молитвите на Пресветата Владичица, наша Богородица, и чрез застъпничеството на 12-те върховни апостоли. Тази крепост бе направена за убежище и за спасение и за живота на българите. Започната бе крепостта Битоля през месец октомври, в 20-ти ден. Този самодържец беше българин пород, внук на Никола и на Рипсимия Благоверните, син на Арон, който е брат на Самуил, царя самодържавен, и които двамата разбиха в Щипон гръцката войска на цар Василий, където бе взето злато. А този цар, разбит биде от цар Василий в годината 6522 от сътворението на света в ключ и почина в края на лятото. Подир събитията при Беласица българите отслабнаха много. Имаха държава още няколко години, но тя ставаше все по-слаба, докато най-сетне не издържа и рухна. 4 години бяха минали подир Самуиловата смърт и картографите в Константинопол написаха Римска империя върху всички земи между Адриатика и Евксинския понт. Заедно с сърцето на Самуила не беше издържало и сърцето на България.